Казвам се Антон Костадинов, управител на Елба ЕООД. Това е малка семейна фирма с магазини за инструменти, бои и домашни потреби. Започнахме преди 15 години сами в Варна с един магазин. От тогава до сега сме отворили още 7 и персоналът ни е от 25 човека. Държим магазините ни да изглеждат добре, обслужването да е на ниво и клиентите да са доволни. Следващата стъпка в развитието ни е строителството на склад. Твърде голяма инвестиция, за да се справим сами. Затова се обърнахме за инвестиционен кредит към Société Générale Express Bank и програма Jeremy. Банката реагира бързо и в момента вече строим нашия нов склад. Кредити Jeremy от Société Générale Express Bank са ориентирани към микро, малки и средни предприятия в България. Банката осигурява 2 пъти по-нисък лихвен процент спрямо стандартния и без такса управление по кредита. Финансирането, осигурено с подкрепата на Европейския инвестиционен фонд, може да бъде ползвано за инвестиционни цели или за оборотни средства с максимална сума до 2 милиона евро и със срок от 1 до 10 години. Добрите условия и партньорския подход ни накараха да се спрем на Société Générale Express Bank.